Колко сте живели заедно с жена ви? Бабата, 65 години. 65 години заедно. Да. И според вас съществува ли истинската любов? Ние се обичахме много с бабата. Много се обичахме и тя. Много хубаво правеше манча, много хубаво готвеше. И аз на ресторант никога не ходих. Тя прави хубави манджи и за какво да давам пари на ресторант? А според вас в днешно време съществува ли истинската любов? Не. Сега младите не. Няма едно време света любов. Едно време няма, като кажат някой, че се развел, с камъни ще го бият. А сега се размежда всеки ден. Моята баба вика, като почина, вика да не вземеш друга баба. Няма да правиш тази работа. Ти си вече възрастен и аз обещах, друга баба няма да взема. Не ми трябва. Да ми иде пенсията за коме.